Здравейте, приятели, и добре дошли в канала ми Пламен Travel Vlog. Аз съм Пламен, а тук е мястото, където ще ви показваме красиви кътчета от България и как лесно и бързо да стигнете до тях. Порових се малко в анализите на канала и ми направи впечатление нещо. Повечето хора, които гледат нашите видеа, не са абонирани за канала. Затова, ако гледате това видео и все още не сте се абонирали за него, направете го с бутончето отдолу, като непременно чукнете и камбанката, за да получавате известия, когато качим нови видеа. Също така, последвайте ни и във Facebook, където ще качваме снимки от преходите, които правим, както и да разберете коя ще бъде следващата дестинация, за която ще правим видео. Днес отново се намираме в красива Средна гора, където дойдох, за да снимам връх Братия. Избрах този връх поради две основни причини. Едната е, защото е супер лесен за изкачване, буквално отнема 2 часа догоре и обратно. И втората причина е, защото гледката, която видях, не я бях виждал никъде другаде. Реално той е третия по височина връх в Средна гора, но за мен той е първи по красота. И сега следва да разберете защо. На началото на това видео реших да го направя от ето това езерце, защото ме впечатли много още в началото. Това се намира буквално до главния път. Има парк с пейки, може да си отбиете, да се насладите или след като слезете от върха да си направите почивка тук. Има, както виждаме, диви патици и черни лебеди. Нещо наистина уникално. А сега се отправям към началото на маршрута. А вие останете непременно с нас до края, защото съм подготвил нещо много интересно за финал на това видео. Ето тук е началото на пътеката. Още от самото начало тръгва малко стръмничко. Не се притеснявайте. То е за кратко, първите стотина метра някъде. След това вече е по-добре. След кратко ходене, около 15 минути, вече получавате гледка към върхът. Следва леко спускане и после видимо изкачване. Тук на това място на дървото с табелките и маркировката продължавате по тази пътека, а не по тази надолу, която води до местно съборище, доколкото разбирам. Тук на това разклонение няма да карате по този път. Тръгвате нагоре по синьо-бялата маркировка, за да пресечете асфалтовия път. Това е правилната пътека. Реално от главния път, точно ето тук на това място, също е възможно да се започне. Но лошото е, че път изглежда по този начин. Не знам къде бихте могли да спрете, може би някъде отстрани на пътя. И от тук директно спестявате около половин час. И отново след кратко вървене, стръмно изкачване, защото от асфалта до тук скачване си беше доста стръмничко. Малко се препотих, въпреки че е хладно и рано сутринта е доста задушно и въздухът се усеща влажен и оттам идва и изпотяването, както и да е. След поредното стръмно изкачване са буквално 200 метра, 150-200 метра. Доста стръмничко обаче. Се качваме на това било малко преди върха, защото той реално е тук. Се открива гледка. Аз продължавам да измина последните метри до самия връх. Ще седна на пейчета да се почина и да се насладя на гледката. Връх Братия, приятели, 1530 метра. Следващия покорен връх. Хай файв! Защото нали съм сам. Традиция, какво да правиш? Ей, сега тук ще ви въртна едно 360 с камерата, секшен камерата. За да огледате хубаво района. За съжаление обаче днес отново е мъгливо и видимостта стига до най-близка част от Родопите, може би. Маршрутът се взима, както описано, за около час и малко. С средно бърза крачка. Ако си вървите нормално като за разходка, може би час и половина, което въобще не е много.
Накратко сега да ви кажа какво виждаме. Ето там най-високата част, следващата висока част в... Чакай да намалим. Ето там реално е върхът, който бяхме миналата седмица. Драмата връх Буная. Видео ще видите тук горе. Може да го изгледате. Зад нас виждаме една голяма част от Стара планина, а от другия край в мъглата се изкрила и Родопа планина и целият рил Родопски масив. Та чак до Витоша, която почти не се вижда. Аз едва ме долавям с очите, камерата няма да я види със сигурност. Стига се с джип, както се вижда от тук. Може да се качите с джип, ако имате офроуд джипка. И така, скъпи приятели, ще направя малко панорамни снимки, панорамни кадри с 360. Да имам видео за 360 видеото. Ще ида до една сграда и back to village. Айде, забележите тук какво пише, нещо много интересно. В книгата си Княжество България Константин Иречик пише: няма другаде той е разкошен тъмнозелен венец, който се извива над Панагюрище. Няма друга планина с такава заоблена форма, с такива олегнато извити линии, с такива китни и цветисти поляни. Лесно достъпна, нежна, тиха, кротка и гостоприемна е същинска средна гора. От върха братия се открива такъв просторен и великолепен изглед, какъвто няма втори в Европа. Ето тук разбирате защо господин Иречик е написал тези слова. Ако знаете кои са тези язовири, напишете ми в коментарите. Защото ще ми е интересно да науча как се казват. Единият е точно под село Чавдар, а другият до Челопеч. Като до Челопеч са реално два. Е, приятели, съжалявам много, явно нямаме късмет. Исках да ви покажа жаба могила. Минавам доста пъти покрай нея. Даже няколко пъти съм казвал, че ще правя да снимам видео. Бях решил да го вметна в някое друго видео и това ми се стори като перфектен завършик на днешното видео, но за повече информация има телефон. Ще оставя снимка в описанието. Ако някой иска да дойде до тук, тя е буквално до пътя, не се отбиваш много, не се отклоняваш много. 500 метра си върви по черен път и стига. Изглежда интересна, но за съжаление няма да успеем да видим. Входа е същия с този в Стрелча. Аз очаквах да е много по-малка, но като я видях отдалече, изглежда огромна. Буквално си е огромна. Погледнете само за входа, за какво става въпрос. Искаше ми се да ви покажа и жаба могила, но явно нещата тук се случват с предварително заявка. Аз бях чул нещо такова, обаче не бях сигурен. Значи някой път ще дойдем специално заради нея, да направим отделно видео за нея, защото явно има какво да се чуе и да се види. И както винаги, казвам няколко думи за прехода и впечатленията ми от мястото. Този път съм изключително приятно изненадан от тази дестинация. Много ми хареса прехода до върха. Много ми хареса самия връх, гледката около върха, която предлага. Въобще, като цяло съм много приятно изненадан от това място. Дестинацията е изключително подходяща за напълно начинаещи. Дори я препоръчвам за хора, които никога не са ходили в планината, защото изкачването е приятно. Кратко е, около 1 час нагоре, 1 час надолу, с снимките около 2 часа, 2 часа и половина, и като се насладите още малко долу на красивото езерце, стават едни прилични 3 часа. И тъй като минавате през Панагюрище, там може да се отбиете вече до още много и красиви места. Едно от тях е музеят, къщата музей на Райна Княгиня. Оттам по пътя жаба могила, но нея предварително се заявявате явно. Много хора разбирам, че правят и няколко дневно приключение, като посещават и трите върха, заедно с Копривщица, околности около Копривщица, самия град Копривщица, Панагюрище, като започнете от този връх или свършите с него.
И въобще мястото е много богато на интересни места за посещение. Силно се надявам днешното видео да ви е допаднало и ако е така, чукнете му един лайк, за да го подкрепите и го споделете с близки и приятели, за да ставаме все повече. В следващото видео очаквайте да видите едно райско кътче. Именно Хижа Рай, Райското пръскало и Стара планина. Чао и до следващия път!